Здравейте, приятели! Здравейте в новото видео! Днеска ще играем Fortnite криеница. Да видим дали Ицето ще успее да ни открие в днескашното видео, пък после ще качим част 2, който ще видим коя се ли е гейм. Така. Егем, дай да видим какво ще правим с тебе, братле. Така. Имате още малко време. Не дей им дава напрежение, бе. Добре. Не бе, остай. Аз съм готов. Само да се ма издавай ги на видеото, направо не знам. Добре, изчакайте малко, дай му 10 секунди. Пребърни се в това, бързо! Ице, къде си? Почнахме вече. Еге, готов ли е? Да, готов е. Верно ли се криеш там, бе? Не. Добре, не може от толкова много време да не се намали. О, Ице, какво правиш там, бе? Какво се въртиш около една статуя? Сега избега някъде. О, Ице, какво правиш, бе? Какво чичаш там, бе? Охо, какво скачаш, бе? Що прескочи статуята, бе? Ще вземи да удариш, бе. Какво бягаш напред и назад, бе? Ти знаеш ли къде се намираш? Гледай го как тича. Какво правиш в гаража, бе? О, какво правиш горе, бе? Охо, как тича. Не се качва там, бе. Ще паднеш. Ги ужасен. Аре да му свъркаме обаче. Чакай да видя как се свъркваше. Чихо бе, ще му щупаш микрофона, бе. Стига, бе! Това малко ще поспрем. Не, стига, бе. Ще ма бамнат заради тия просточи, бе. Не може да чакам, бе. Еге, буквално Ицо беше стъпнал върху мене. Еге. О. Ице, брате, ще успееш ли да намериш днеска, защото има XP. Без да бягаш, седиш на едно място. Еге, виждам та, Ице. What? Ти какво си, бе? Нещо като домат. Там кой е? Как като дома, бе? Аз го виждам като стената. Мале, ти не може да ме гледаш никога. О, ужас. Не бе, стига, бе. Стига, бе. Не бе, нямаш право да бягаш. Еге, нямаш право. Ако те е видяла, стига, спираш. Не мога
Значи спираш на едно място. Спреш. Абе, ти какво си? Да. Така може. Давай. Ти ябълка ли си, бе? Или не? Не, друго си. Да. Нещо друго си. Again, das. Стига, бе. Мокни, бе, пак. Мокни, бе. Не дей стреля към дивана. Не дей стреля дивана. Моля те. Ице, аз знаеш ли къде е гето? Значи, виждаш ли тия банани? Ние се гето сме при бананите. Ице, се гето сме до бананите и там. Ние с досата баламосваме. Да, бе, ние сме при бананите. Чуй, спей песните, Стига, бе. Стига, бе, ще ме издадеш, бе. Приса, бе, ге. Да, спусна да ме издадеш. Там няма как да те намеря. Стой си там. О, Еге, сега се отключват. Не, бе. О, къде се отварят? И аз отивам. Айде, аз съм в експито. Буквално бяхме на масата. Бяхме на масата. На тъпата маса. Той да ни ли? Картофи. Къде, бе? Къде са тия картофи? Вие пак ще печелите. Аз не също го убия, защото... Не! Не, бе! Ако ме убиш, съм предател. Супер. Хора, вижте ма къде съм. Не те интересува. Не! Ице е много сигарен. Добре. Ама чакай, как би той, бе? Ние ни бихме ли? Аз съм предател. Голям се го пак. Не може. Добре, хора, това е видеото. Абонирайте се за още. Чао!